Мерцедес, който е наводнян заради неправилно монтирана тапа, която е тип дюбел фабричната, с ето този номер. Разликата между тази, която е сложена, и оригиналната е, че оригиналната има долна гумена част, която уплътнява и съответно не позволява, като тип дюбел уплътнява и съответно е невъзможно да се пропусне вода в долната част. А в случая оплакванията на клиентът е, че когато вали дъжд, колата консумира. И няма как да не консумира, като капи на все на скъпи играчки, на DVD навигацията, която е отзад, и на задния сам. Това е от нас. Бъдете здрави! Мерцедес, който е наводнян заради неправилно монтирана тапа, която е тип дюбел фабричната, с ето този номер. Разликата между тази, която е сложена, и оригиналната е, че оригиналната има долна гумена част, която уплътнява и съответно не позволява, като тип дюбел уплътнява и съответно е невъзможно да се пропусне вода в долната част. А в случая оплакванията на клиентът е, че когато вали дъжд, колата консумира. И няма как да не консумира, като капи на все на скъпи играчки, на DVD навигацията, която е отзад, и на задния сам. Това е от нас. Бъдете здрави!